Уважаеми зрители на телевизия Алфа, преминаваме и към следваща тема за днешното издание на Добро утро, българи. От близо една седмица вече следиме събитията в Венецуела. Търсим различни акценти, търсим истината за това, което се случва там, защото от мейнстрима в България чуваме доста противоречиви неща. А истината винаги пък тя трябва да е обективна и тя трябва да се чува в родния ефир, особено когато говорим за държави като Венецуела. Не веднъж съм изразявал лично мнение в ефира на телевизия Алфа за това, което се случва там. Сега ще потърся мнение в следващите минути от Кадринка Кадринова, журналист. Добро утро. Добро утро. Благодаря ви първо, че приехте поканата ни гостувате в телевизия Алфа. Наистина от близо вече седмица говорим за това, което се е случвало в Венецуела, но за първи път стоято на Добро утро българи имам възможност да разговарям с човек, който е бил няколко пъти в Венецуела. Ако съм добре запознат, също така сте присъствали на един от демократичните процеси, именно по време на избори, точно, като наблюдател. Точно, бях наблюдател на изборите за президент на 20 май 2018 година, в които победи Николас Мадуро. Легитимни ли бяха тези избори? Защото това е едно от основните критики към, всъщност, към процесите, които тъкат в Венецуела. За натиск от страна на Мадуро към опозицията. Аз, разбира се, мога да споделя мои лични впечатления, ще го направя, но искам само да дам един малък така ракурс към това какво предшестваше на тези избори. Всъщност напрежението в Венецуела беше много силно още през лятото на 2017 година. Имаше протести. Те бяха инициирани от опозицията и преди всичко от опозиционно настроения парламент, Националното събрание на Венецуела, което беше избрано на изборите през декември 2015 година. И всъщност всички, така да ги наречем, чуждестранни съюзници на опозицията в Венецуела признават за единствено демократични тези избори, на които беше избрано Националното събрание. Какво се случи след това? След тези протести, които споменах, Николас Мадуро, който вече беше избран в изборите 2013 година като президент, свика избори за Национално конституционно събрание, които се състояха на 30 юли 2017 година. Идеята му беше да може да се помири страната, да спрат тези кървави сблъсъци и да се намери консенсус, да се види кой къде е, да се премерят отново гласовете, кой каква подкрепа има в обществото и да се върви напред. Опозицията още тогава бойкотира свикването на тези избори за Национално конституционно събрание, защото общо взето нейната единствена цел, особено опозицията в Националното събрание, беше само да намери вратичка в закона, с която да може някакси да свали Мадуро, но такава вратичка няма, защото Конституцията предполага президента да се избира само на преки избори. Оттам тръгна целият този процес. Признаване, непризнаване на избори, участие, на участие. От страна на опозицията имаше няколко пъти такива игри. Следващите избори, които се стояха 2017 за губернатори, в тях опозицията участва. От 23 щата в Венецуела, защото тя е на федерален принцип, конструирана страна, в 19 щата победи Чавизма, нали, смисъл официалната партия. Тя се нарича Единна социалистическа партия на Венецуела. И само в 4 щата опозицията. Те ги признаха тези избори с това си участие. Следващите пак не ги признаха, те бяха местни избори. И на целия този фон се водеха също така преговори с международно посредничество, с посредничество на бившия испански премиер Хосе Луис Родригес Сапатеро в Доминиканската република, под егидата на доминиканския президент. Преговори между опозицията правителството. И през януари 2018 година беше постигнато споразумение, изработено с изключително много допълнителни гаранции, гарантирани с това международно посредничество. Освен Сапатеро и доминиканския президент, там бяха също посредничаха страни като Чили и Мексико. Като Мексико в този период още имаше друго правителство, което не симпатизираше на Мадуро. Т.е. бяха изработени абсолютно обективни принципи, които гарантираха демократично участие в президентските избори, които по Конституция трябваше да се състоят в 2018 година. И в последния момент, преди подписването на споразумението на Доминиканската република, след побаждане на Рекс Тилерсън, тогавашният държавен секретар на САЩ, който беше на посещение в Колумбия, шефа на делегацията на опозицията, той отказа да подпише това споразумение, което беше договорено. Сапатеро още тогава изпрати писма до много медии в Латинска Америка, обяснявайки, че за него това е удар по мирния процес в Венецуела, че така не може да се върви напред с конструктивно в една страна, която очевидно има разделение, има спорове по това на къде да се върви. И естествено в отговор на това опозицията обяви, че няма да участва в тези избори.
не намира достатъчно демократични гаранции за участието си. Мадуро отговори, но въпреки това изборите ще... Ами да, имаше 10 точки да. В план, който значи, гарантираше конкретни неща. Значи Съединените щати с едно обаждане прекратяват мирния процес и диалога в Венецуела. Ами да, общо взето това е, за съжаление, деконструктивната роля на Съединените щати в целия този процес, който наблюдаваме, разбира се и сега вече силно изострене, но това продължава години наред, откакто започна въобще чавийски експеримент, така да го наречем. Въпреки че това си един модел на развитие, ето сега в неделя ще бъдат 20 години, ще се отбележат от поемането на властта от страна на Уго Чавес и той наистина предложи един алтернативен проект за развитие на обществото. Сега, ако се върнем пак към конкретните събития, в тази обстановка се състояха изборите на 20 май 2018 година, бяха поканени, понеже сега много се спекулира и се говори, без участието на обективни наблюдатели. Не, бяха поканени за наблюдатели изрично в личен разговор. Външния министър на Венецуела покани Федерика Могерини дори персонално да присъства. Ако не се върши, той беше дори на обиколка в Европейския съюз. Разбира се, специално именно за да убеждава и Европейския парламент да изпрати свои наблюдатели, за да наблюдава, за да види какви са тези избори. Отказаха, защото просто не признаха за легитимен целия процес. В изборите участваха трима опозиционни кандидати, освен Мадуро, който беше, нали, да кажем, официалният кандидат. Опозицията се разцепи, защото някои нейни сектори решиха да участват в изборите, други не. Действително, всъщност, самия процес в изборния процес, между другото, това е процес, който винаги се е спазвал при провеждането на всички избори през тези 20 години в Венецуела. Многократно е бил проверяван и преди сегашното гласуване, последното, нали, от международни наблюдатели, включително от фундацията на Джимми Картер, бившия президент на Съединените щати. Има една негова фраза, казана по повод изборния механизъм въобще в Венецуела, че това е най-чистия, най-прозрачния, най-добрия, дори както той се изразява в света, дотолкова доколкото той, нали, неговата фундация просто е наблюдавала много изборни процеси по света, има с какво да сравни. Как се гласува в Венецуела? Гласува се машинно. Има машина, нали, в която се натиска, там натискат се едни копчета и излиза един фиш, но този фиш след това се пуска и в урна. Тоест има дублиране на гласа. Винаги може да се провери и хартияния вод. Контрол, на контрола. Да, точно така. Освен това, разбира се, се дава и пръстов отпечатък, там маркира се с неизтриваемо мастило и така нататък, както се прави в повечето страни. Тоест, аз присъствах и там като, нали, международен наблюдател. Ние имахме една много... групата, в която аз бях, беше една от многото групи. Общо около 2000 души от различни страни участваха в наблюдателския процес. Бяхме групирани с неправителствени организации. В групата, в която аз участвах, имаше двама европейски депутати. Те бяха от групата на левицата. Единия беше португалец, другия испанец. Достатъчно също авторитетни имена. Беше председателката на парламента на Боливия. Имаше достатъчно авторитетни хора, публицисти, журналисти, разбира се, като мен, защото бяха поканени. Бяхме по покана на Венецуелското външно министерство. Да, ни се възможност да имаме достъп до всички изборни участъци, където искахме да отидем и да проверим не само в Каракас, бяхме в също един пристанищен град, недалеч от Каракас. Тоест, хората си гласуваха най-спокойно, изобщо не бяхме ограничени. Разговаряхме с всички хора, които гласуваха. Имаше наблюдатели в изборните секции на представители на всички други кандидати, опозиционните кандидати. Разговаряхме и с такива представители. Тоест, беше и това е механизъм, който се спазва традиционно при всяко гласуване в Венецуела. Нямаше никакви изключения от правилата. Тоест, няма защо да се спазват и да се приемат за легитимни само изборите 2015 година, ако те са проведени по същите правила. Да, но тогава опозицията печели. Е, това е, за съжаление, този двоен парламента, нали? Аршин, да. Когато печелят хората, които на мен са ми симпатични, признавам изборите. Когато не печелят, не ги признавам. Това е за мен абсолютно двоен стандарт в международния подход в този случай. Аз съм поставил като тема какво се крие зад хаоса в Венецуела. Може би е редно да добавя медийния хаос, защото той е до известна степен медиите го създаваха. Това под влияние на големите конгломерати, нали, в световните медийни компании и световната политика, световната геополитика реално. Но има една лъжа, която много кратко само по тази тема, тъй като много е дискутирана. Вярно ли е там? Хората гладуват ли? Ядат ли плъхове? Спомням си едно интервю по време по една от родните медии. Как там ядат плъхове и умират от глад?
Това е просто несериозно. Правителството, да, разбирам. Това върви в националните ни телевизии. Много истина е ли? Аз наистина истина съм виждала, също и попадам и на такива коментари на мои публикации във Фейсбук, да, отдолу и разни хора пишат, които никога не са стъпли в начало. Аз истина такова ли? Нещо не съм видяла. Нека да го отречем и това поне, да, в нашия ефир. Като бяхме там, също се тръгна слух, а котки че ядат. Ми не, аз галих улични котки, на които нищо не им се случваше. Общо, взето няма такова нещо. Сега, правителството има криза. Значи, определено има криза в снабдяването, има бойкот, има черна борса, има икономическа война, която се води срещу тази страна. Освен санкциите, които са бруталната външна икономическа война, има и вътрешна, защото много от опозиционните фамилии, да ги наречем, защото това са няколко фамилии, които са вътрешно свързани помежду си и с роднински връзки, много, една от тях контролира, например, верига от супермаркети, верига от складове за храни. Сега, един голям проблем в развитието на венецуелската икономика от край време, не само от сега, е, че тя винаги е залагала на петрола. И не са развити отрасли, които тази прекрасна страна с чудесна природа, с прекрасен климат позволява селското стопанство да се развива прекрасно, но Венецуела е зависима изключително много от вноса на храни. Там се спекулира с вноса. Правителството има специални програми, с които да гарантира достъпа на основни хранителни стоки до всички семейства. Фактически от 30 милионното население на Венецуела, 16 милиона получават, става дума за хора, които, разбира се, с малко по-ниски доходи, получават едни специални пакети, храни, субсидирани от правителството, храни, които са на абсолютно символична цена. Те ги получават там по месторабота или местоживеене. Иначе, ако отидеш да си купиш храна на свободния пазар, пълно е. Има не само магазините са пълни. По улиците, като пътуваш, е пълно с сергии, отрупани с плодове, зеленчуци, вече да не говорим, това е изобилие там. Цените са високи, заплатите са ниски. Това е проблема и затова на хората им е скъпо да си купуват на свободния пазар. Затова разчитат на тази система КЛАП, която е там, едни комитети по разпределение на храните. Това е държавна система. Тя е държавна система. Обаче с тях се спекулира. Такива пакети можете да видите по границата, вече от страната на Колумбия, веднага в граничните, първите гранични градчета на колумбийска територия, но там се изнасят с камиони такива стоки, които се взимат на символични цени в Венецуела, а там се преподават на 3000 пъти по-високи цени. Това е една така... Затова правителството постоянно разкрива складове, където... Това е спекула. Това е абсолютно спекула, но тя се извършва и с политическа цел, защото това също дестабилизира правителството. И аз няма да се умора да повтарям една така легендарна фраза на Никсън, президента на САЩ, произнесена на 70-та година, веднага след победата на президента Салвадор Алиенде в Чили, когато той се обръща към шефа на ЦРУ и му каза: накарайте икономиката да пропищи, икономиката на Чили да пропищи, за да може да бъде свален този президент, който не е удобен на Съединените щати. И след 3 години по-късно виждаме какъв жесток преврат е извършен в Чили. Да. По същия сценарий в момента се развиват нещата и в Венецуела. Поставено ли цели е Хуан Гуайдо в момента от Американски щати в политиката на Венецуела? Доскоро той беше тотално неизвестен за политическата система в Боливарската република. Сега изведнъж имаме звезда на международната политика и то подкрепен от щатите, подкрепен от няколко държави от Европейския съюз. Кой е той? И как така от изведнъж се става някой? Ами, дори днес е насрочено заседание на Европейския парламент и се очаква да приеме вече официално и позицията, и Европейския парламент ще го подкрепи. Хуан Гуайдо е се произнася името му. Гуайдо. Той е действително е напълно неизвестен, един от многото опозиционни депутати и е абсолютно изкуствено създаден инженерингов продукт на американската политика спрямо казуса Венецуела. Нека да си го кажем, ако... казваме само ние, казват го американски медии. Бяха публикувани буквално тези дни от Associated Press и в Wall Street Journal разпечатки от разговорите, които са водени между Майк Помпео, точно с Гуайдо, който е бил инструктиран директно последните месеци на 2018-та, началото на 2019-та, още всъщност края на 2018-та е бил няколко пъти в Колумбия. Това е страна, където, нали, чрез която всъщност силно се въздейства върху венецуелската политика, където американците имат много сериозни позиции. Самия Помпео беше на 1 януари на клетвата на Жаир Болсонаро, президента новия в Бразилия. Оттам координира с него позицията на Бразилия, вече на новото бразилско ръководство към промяна на властта в Венецуела. Веднага след това отиде в Колумбия. Там също убеди се в потвърждаването от страна на колумбийското ръководство на същата позиция. Общо взето един от сценариите е, че може да бъде извършен
на хуманитарна интервенция в кавички, с силите на тези две държави, Колумбия и Бразилия. Тоест, американците едва ли имат желание да се намесват пряко, но търсят, както винаги, да вадят кестените от огъня с чужди ръце. Казват, че всички възможности са на масата. Всички възможности са на масата. Мисля, че те много усилено се опитват да провокират по някакъв начин самата венецуелска армия да извърши преврат. Това е любимият им сценарий, преврат. Мисля, че в този случай е доста трудно. Мадуро буквално вчера беше така направи една среща в един голям, то се нарича Форт Тюна в центъра на Каракас, една голяма площ е оградена за войската. И в този район е провела среща с над 2000 военнослужащи. Общо взето до сега се потвърждава изключително твърдо линията за подкрепа на войската за конституционната власт. По-рано запознах нашите зрители със ето тази информация. Тя идва от електронното британско издание Morning Star. Дезертьори от венецуелската армия призоваха Съединените американски щати и техните десни латиноамерикански съюзници да им предоставят оръжие, които да използват срещу демократичното избрано правителство, пише британското издание Morning Stars. И предвид бележката, за която се беше снимана по време на пресконференцията Съединените американски щати за 5000 войници в близката държава. Това, според мен, беше пълна инсинуация от страна, защото да застане Болтън, че всички медии да снимат тази негова бележка, това беше някакво внушение. Но, възможно ли е военна интервенция? За тези така наемници, които се опитват да се запишат за наемници, на мен лично много силно ми напомня историята с Куба. 1961 година, десанта в залива Кочинос, залива на прасетата, ако го преведеме на български, които са разбити за 72 часа от кубинската армия тогава. Аз се удивлявам наистина защо и как се получава така, че постоянно гледаме сякаш копи-пейст едни и същи сценарии. Това е доста тъжно, но бруталната политика в момента, която се води най-вече от страна на щатите, действително до сега толкова директно не са си го позволявали. Включително пак Болтън, за който говорих, на същата тази пресконференция, на която между другото... Това са отявлени ястреби, които те така работят. На пресконференцията, на която бяха обявени също, между другото, драстични мерки спрямо петролната промишленост на Венецуела, всъщност блокиране на сметките на държавна фирма венецуелска в американски банки, т.е. блокиране невъзможност на Венецуела да изнася петрол за щатите. Между другото, износа на петрол за щатите е някъде около 45% от износа на Венецуела, така че това е сериозен удар, но това е недопустимо. Блокират се държавни сметки и се обявява, че тези сметки ще се дадат в ръцете на някакъв си друг човек, който се обявил за президент. САЩ допуснаха правилно, надявам се, до част от сметките на Венецуела. Да, те твърдят, че ще го допуснат. Как ще точно ще стане, технически не е много ясно, защото веднага венецуелското правосъдие също се задейства. Главният прокурор поиска и Върховният съд въведе ограничения за лицето Гуайдо, т.е. той не може да напуска страната в момента. Блокирани са неговите банкови сметки и му е забранено да извършва каквито и да е операции с държавни активи на Венецуела. Т.е. те са приели чисто юридически този постулат. Колко обаче ще се спазва въобще правото и закона в тази ситуация, в която ние наблюдаваме, е голям въпрос, защото пак, връщайки се към тази пресконференция, исках да спомена за Болтън, който директно от трибунката там в Белия дом призовава отново венецуелската армия да се намеси и да застане на страната на Гуайдо. Това е пряк призив за държавен преврат от една държава спрямо друга държава. Намеса във вътрешните работи, поругаване на устава на ООН. Аз не знам как иначе да го рече. Венецуела е член на ООН. Член на ООН, да, и САЩ са членове на ООН и на Съвета за сигурност, но си позволяват държание, което е скандално. Аз не знам, дори колониални държави не са си позволявали така брутално да се намесват. За мен това е много, много драстичен и много опасен прецедент, защото той. Днес е Венецуела, утре ще е някоя друга страна. Това е веднъж, когато се пропука това, се допусна от международната общност. Утре това ще се случи някъде другаде и ще стане страшно наистина. Затова, според мен, момента е много ключов на кръстопът сме, като общество, като човешка цивилизация. Ще спазваме ли законите и международните договори, международните правила, които сме приели, или не? В джунгла ли се превръщаме? Не знам. Това със сигурност не е първият пример, в който Съединените американски щати
потъпка в международното право. Разбира се, разбира се, но трябва да се реагира. За сигурност на ООН, трябва да се реагира и то, според мен, вече стига сме търпяли, защото наистина и Ирак, и Либия, това бяха драстични случаи на погазване на международното право и всичко това се поднася, разбира се, по, нали, точно като в един роман на Оруел. Борба за демокрация. Да, борба за демокрация. Свобода. И включително и тези санкции сега петролните, това е грижа за свободата на венецуелския народ. Ама извинявайте, вие обричате този народ, който и без това е в тежко положение и вие твърдите, че правите нещо, за да го спасите, вие го обричате на още повече глад, защото това правителство с блокирани сметки за 7 милиарда в този случай, но освен това е блокиран златния резерв на Венецуела в британски банки по-рано. Освен това са блокирани още 1,2 милиарда милиона в Euroclear, в Euroclear в една финансова институция в Брюксел. Тоест, ти си вързал ръцете на това правителство и го биеш по главата и му казваш защо не работиш. Ами няма как да стане. Това сега е, нали, ескалация, но това е процес на процеса на налагане на тези санкции. До сега постоянно е блокирано действието на правителството на Венецуела. Законното правителство на Венецуела. Да. Всъщност, основата седи петрола, както и в предишните конфликтни зони, които Съединените американски щати водиха. Основата е петрола. Неотдавна се говореше за големите корпорации, Exxon Mobil, всъщност и останалите, които оперират с газови и петролни находища. Всъщност, в интерес на истината, тук през последните 10 дена от тях пълно мълчание. Той Болтън, между другото, пак на тази пресконференция спомена, че ще е много добре, ако американски компании получат достъп до разработването. Ето това ли е болката? Това ли е основата на всичко това, което наблюдаваме в момента? Да не са държавни венецуелски, а да ги дадем на концесия, както по-български казваме, нали? Да се даде на концесия. И не само петрола. Венецуела е много богата на изключително много други природни ресурси. Вода, да не забравяме, водата става все по-ценен ресурс в световен мащаб. Освен това, злато, освен това култан, който е един стратегически материал, той е част от производството на всички електронни изделия в компютри, в телефони. Китай внася сега култан от Венецуела, но защо да не пипнат това американците, нали? Диаманти, въобще делтата на Ориноко, река Ориноко, която е фактически в венецуелска територия, е изключително богата на такива природни ресурси, които, разбира се, събуждат много апетити. Добре, можем ли да завършим нашия разговор с една положителна прогноза във връзка с събитията? Възможно ли е това пак да отшуми след седмица-две, конфликта да се потули или тук вече нещата преминаха чертата, вече стават много сериозни? Аз се опасявам, че Съединените щати в момента действително върват два банк, включително с това налагане на санкции петролни, те поставят на риск собствената си икономика, защото Южните щати са много зависими от вноса точно на венецуелския петрол, който е специфичен, това е тежък петрол. Всички рафинерии в щатите са нагодени към преработка на този вид петрол. Като спре той сега, те трябва да търсят, разбира се, други варианти от някъде друга. Да, и значи първо там ще поскъпне бензина, оттам верижно поскъпват всички стоки. Второ, ще се вдигне безработицата, ще фалират малки вносители, фирми, които работят с Венецуела в момента. Това е голям риск за Тръмп. Той не би искал да си го позволи. Затова те много бързат, колкото може по-бързо да се реши тази криза в тяхна полза. Но така както са тръгнали, аз не виждам как ще тръгнат назад сега. Има опити, разбира се, за търсене на мирни решения. Венецуела, Мексико и Уругвай са инициатори на една мирна конференция за Венецуела, в която да се търси мирен диалог, но като виждаме тази радикализация, ескалация от страна на щатите, а ето вече и Европейския парламент смята да се произнесе, не знам, аз не смея да дам прогноза в момента, не съм оптимист, за съжаление, мисля, че ще наблюдаваме още ескалиране на ситуацията. Между другото, има така един детайл. Федерика Могерини малко се въздържа от крайната позиция. Днес тя е свикала в Букурещ заседание на министрите на външните работи на Европейския съюз. Ще видим и те какво ще решат. До обща позиция се боя, че няма да се стигне в този момент, защото има страни с различни мнения по отношение на Венецуела. И аз много се надявам България в този случай да вземе една разумна позиция. Не бива да се месим във вътрешните работи на една такава държава като Венецуела. Това е работа на самите венецуелци да намерят начин. Единственото, което могат да направят външни сили, е да спомогнат за диалог, за нещо, което самия Мадуро 400 пъти до сега отправил покана към опозицията да седнат на общата маса на преговорите и да решат заедно конструктивно кризата в страната, каква визия има за развитието на тази страна. Така че това е, което трябва да се направи. Мексико много упорито държи също на тази линия. Дано да надделят тези сили. Благодаря ви. Благодаря ви за разговора, който проведохме в минутите на Добро утро, българи, за анализа, който направихте относно събитията в Боливарска република Венецуела.